Заради кризата с коронавирус, община Димитровград е претърпяла сериозни загуби. 700 000 лева са само загубите от неделния пазар, който не работеше 2 месеца и половина. За периода от март до май, общината отчита 43% недостиг спрямо отчетените постъпления от местни приходи за същия период на 2019 година. При запазване на същите нива на събираемост през 2019 година и предвид отчетения недостиг към май месец в резултат на въведеното извънредно положение, се очаква прогнозно около 16 до 18% неизпълнение на приходната част в общинския бюджет. Макар че това е относително, отново казвам, и е прогнозна стойност, голяма част от основните приходи този недостиг няма как да го наваксаме. Това налага разходите да бъдат свити, като например планирани по-рано дейности по благоустрояване на градската среда, като тротуари, детски площадки и ремонти в малки населени места. Тук започваме от капиталовите разходи, които са планирани. Капиталовите разходи са собствени средства, местна дейност. Ще бъдат много внимателно прецизирани, както и всеки един разход от тук до края на годината. И мисля, че хората трябва да го разбират и да са наясно, защото недостига от над 2 милиона е наистина много сериозен за всяка една община, не само за община Димитровград. Въпреки това съкращения няма да има. Няма да има съкращения поради простата причина, че ние трябва да запазим качеството на предлаганите публични услуги и към бизнеса, и към гражданите. Така че няма да съкращаваме, по-скоро всички, които са навършили пенсионна възраст, в следващите дни ще получат предизвестие, което в едномесечен срок ще ги уведоми, че могат да се възползват от възможността да упражнят правото си на пенсия. Не само от финансова гледна точка, но и заради неясната ситуация с коронавируса и евентуалния риск, тържества за празника на града няма да има. Най-вероятно тази година за празниците на Димитровград програмата ще бъде много-много обрана. Обмисляме вариант единствено и само на 2 септември да имаме някакво честване, т.е. да предложим на хората нещо на самия 2 септември, но това, което свикнахме в последните няколко години, да има доста концерти, събития и така нататък, няма да се случи тази година. Направените разходи за справяне с кризата са 101 696 лева. Други 20 000 са похарчени за програмата Топъл обяд, която общината продължава и дофинансира. Най-много средства са изразходвани за хигиенизирането на сгради и закупуване на лични предпазни средства.